Португалско момче се превръща в истинска футболна икона и какво го отличава от останалите? Днес ще си говорим за един от най-великите футболисти на всички времена и ще видим през какви трудности минава по пътя си. Колко плаща Роналдо, за да се размине с затвора и как ето този човек променя съдбата му само с едно подаване. Да започваме. Преди това набързо ми напишете в коментарите за коя следваща личност бихте искали да научите факти. Вие решавате изцяло, а сега се пригответе главата ви да направи футболно... Криштияно Роналдо душ Сантош Авейро, както се произнася дългото му име народния португалски език, е роден на 5 февруари 1985 г. на малкия остров Мадейра и по-точно градчето Фунчал. Произлиза от бедно и доста скромно семейство, като баща му е градинар, а майка му готвачка и чистачка. Самият Криштияно споделя, че е живял в лишения като малък и понякога дори си е лягал гладен, но пък е расъл в много любов. Баща му също така поддържа и терените на местният отбор Андориния и там записва малкия Роналдо да тренира още от 7 годишна възраст. Той бързо впечатлява треньорите с качествата си и малко по-късно преминава в по-големия отбор на острова Насионал. Първият блясък на звездата на Роналдо идва с новият му отбор преди един финал, когато му става много лошо, но въпреки това настоява да играе. Той вкарва гол и така Насионал вдигат купата. Точно тези му действия и самоотверженост привличат вниманието на португалския грант Спортинг Лисабон. Едва на 12 години той се отделя от родното място и отива в столицата, а треньорите на Спортинг дори не изчакват пробния период и направо му предлагат договор. Криштияно още от малък си бил магиосник с топката, но не така стояли и нещата в училище. На 14 години директно е изключен, защото учителка от столицата се подиграла с неговия акцент, а Криштияно не останал длъжен и е замерил със стол. Директорът направо си го изключва и той така и не продължава в друго училище. До момента Роналдо си остава без дори средно образование. Той отдава целия си живот на футбола. И там обаче в един момент удря на камък. Лекарите на Спортинг диагностицират Роналдо с тахикардрия или ускорен пулс, а той е само на 15 години. Правят му лазерна операция без абсолютно никакви гаранции, че ще се оправи. За щастие тя минава успешно и младежът само няколко дни по-късно е пак на терена. Криштияно не помпал излишно самочувствие, както правят повечето наши млади футболисти, а постоянно бил самокритичен. Той понякога навлизал и в крайности, като вечер тайно се промъквал в фитнеса за още една допълнителна тренировка. Той споделя, че тежестите на краката си, които слагал по време на тези тайни тренировки, му помагат до ден днешен. На видеото, което виждате до мен, той пробягва почти целия терен с средна скорост от 40 км в час. Само за сравнение, Юсейн Болт, най-бързият човек на Земята, е развил максимална скорост от 41 км в час по време на 100-метровия си рекорд. За всички тези тайни тренировки и допълнителни тежести, спортен психолог казва, че Роналдо страда от бигорексия, или иначе казано, обсебен е от това тялото му да изглежда още по-мускулесто, въпреки че вече е в отлична форма. Ако искате и вие да сте в отлична форма, пробвайте витаминната ми вода Clash Vit Active. Тя е с вкус медена круша и ще ви даде енергия във фитнеса или на терена. Налична е в повечето магазини. Докато е в Спортинг, Криштияно се храни по 6 пъти на ден и то под строга диета. Тренира по 4 часа, без почивен ден и все още си прави ледени вани за по-бърза регенерация на тялото. Той преминава през всички възрастови групи на отбора и навсякъде блести с таланта си. Така на 14 август 2002 година той прави професионален дебют в големия отбор на Спортинг, когато е едва на 17 години. Само едно лято след първия му сезон в Спортинг, по време на контрола с Манчестър Юнайтед, легендарният сър Алекс Фъргюсън е категоричен. Искам това момче в отбора ми. Същата вечер, скъпи приятели, Роналдо отлита за Англия. Там той получава и своя легендарен номер 7, от който по-късно брандът CR7 е вдъхновен. Всъщност, след като подписва договора, Фъргюсън го пита кой номер иска.
А Роналдо си отговаря: 28, с който съм си играл до момента в Спортинг. Треньорът обаче директно му отказва, защото има доста по-големи планове за него и му дава седмицата, която между другото преди това е принадлежала на играчи като Джордж Бест, Кантона и дори Бекъм. Така Фъргюсън намеква, че го иска в офанзива. Още в първия си сезон в Юнайтед Кристиано печели Купата на Англия, като дори отбелязва гол на финала срещу Милоу. Кристиано, между другото, става автор и на гол номер 1000 в историята на Манчестър Юнайтед в Висшата лига на Англия. Въпреки че губят въпросната среща, когато голът е отбелязан, нашия си записва името в отбора с златни букви. С този успех обаче идва и нова трагедия за обещаващия футболист. Баща му, Жозе Авейро, имал проблеми с алкохола и губи живота си през 2005-та. Така и не успява да стане свидетел как синът му се превръща в същинска легенда. Именно заради своя баща Роналдо не близва алкохол. Трагичната съдба на Жозе му напомня да стои далеч от изкушенията. През 2014 година дори отказва мултимилионен договор с алкохолна компания, защото не иска да рекламира такъв тип продукти. И до ден днешен той остава верен на тези си принципи. Роналдо се съвзема от загубата на баща си и неговата кариера наистина започва да избухва в Манчестър Юнайтед. Той става 3 пъти шампион на страната, а през 2008 печели Шампионската лига, като отново вкарва гол на финала, този път срещу Челси. Така постепенно Кристиано от много добър футболист се превръща в истинска суперзвезда и още същата година печели първата си златна топка, най-висшето индивидуално отличие в света на футбола. Година по-късно чупи и трансферния рекорд до тогава, преминавайки в Реал Мадрид за умопомрачителните 100 милиона евро. Испанците пък му слагат скандална откупна клауза. Ако искаш Роналдо в отбора си, плащаш 1 милиард на Реал. Само за една година обаче клубът си избива инвестицията в него само от продажбата на